И здравейте хора, аз съм Гошев Праваге. И след 20 секунди, след като качих този клип с информацията, започнах този клип, защото няма какво да правя. И почвам да играя нови игри. Извинете, но съм болен. Minecraft Gamer, тук ще си спуках коляното. Извинете, може да не се види, защото снимам от предната камера. Не, да, предната. И защото не, имам повече минути. И така. Сега. Един приятел ме попита дали мога да направя Try to not laugh challenge, но аз съм болен в момента. Аз също така ме помоли да с мен да си Кока-Кола, но съм болен. И преди малко пих пепси. Да, знам. Вид кола. И сега супер много кашлям. И затова реших да не го правя, защото ще ми стане лошо. Там има кокошки. Колко са интересни. Да, без кокошки ever. Тук що прибих Minecraft Gamer по пражи. Ей! Имам бомба. Имам крак, не ме е страх да го използвам. Попражи. То ще ми разцепи за мене. Я щурапи мене. То сме... Спарта! Fuck you. Давай, бах ти педала. Извинете за този гаден израз. Но просто много се изнервих. И вижте го, той се опитва... Хаха, ще правиш сега. Майка ти да е щастлива и вярна. Звънете на полицията! Ти си лутма. Ай, пак бе. Той не е много... Абе! Няма така да ми скубаш, бе. Бах. Трябва да пък... Гледай как си лежи. Да си почива, май. Попражи, бе. Спарта! Знаеш какво значи Спарта? Не. Това значи. Че аз се идвам и те пребивам. О! Дап, мадапак. Ти не можеш да правиш дап. Опита се да ми притисне стената. Но няма да успее, защото е слаб. Не, няма да стане. Човек така мога да си чупа много гадно главата. И май какво правиш? Защото ти си в трети клас, аз съм пети. Бия го шурап! О! Праснах ли ти по ухото, май? Ха! О, бе! Гледай го. Какво правиш? Бах ти елфа. Те боли! Той се се метна. Какво правиш?
повече, а? Yes! О! Ой! Щупиш легото, после ти ще го плъщиш. Внимай, бе! Забранено ти е да се качваш на леглото. Забранено ти е да качваш на леглото. Забранено ти е да биеш шутове на мен. Що? Какво правиш? Малък гном. Ох, как се ударих баджак. Чакай, стоп. Спрези малко. Си ударих баджака много гадно. Ох. Това е доста забавно. Сега се тренирам, като ме удреш да не ме боли. В мен сам се удреш, не знам. Не боли, като ти ме удреш. Хайде. Забранено ти е да ме удреш. На тебе. Тогава в момента за какво ме удреш? Защото ми е забранено. Искаш ли да те ритна? Да. Аре, бе. Какво се питаш? Ти кой си, бе? Ти за кой смяташ, бе? Аз съм Чак Норис. Аз съм Джуниор Норис. Какво правиш, бе? Виж само каратето, което той игра. Казах ти, забранено е да скачаш на леглото и въобще да се качваш. Защото мирисваш всичко, майка. Страх го е. Тапирите. Такъв тапир ви петлева, бе. Знаеш какво е тапир? Да, такова. Няма такава дума. Не, това са на майка ми чехлите. Добре. Не чуяха ми. Изкашляй се. Сега го прибих. Сега съм го прибил. Чудовище! Ти знаеш кой е трансформърс, бе? Знаеш кой е трансформърс, бе? Аз! Оптимус Прайм в атака! Ости чорап. Хора, чакайте, ще остава тук да го прибия. Да. Чакай, сега ще... Той умря. Ме почи го с нож. Дайте 10 лайка, за да се живи. Той умря. Дайте 5 лайка, за да се... Дайте 10 лайка, за да го спасим. И чао, чао! Това е за сега от мен. Чао, чао!